Личи си кой е апартамента, личи от ли си всички кой? баки. Супер. Най-се радвам, че не виждам розово тук, на тази стена. Само това ще кажа. Носиме стола. Найс. Много готин. Като качество е много Не хубаво. ми хареса тези, дето не сеш, дето не мърдат, дето са по-масивни. Виж стената как стана. Много е готино. Много е готино. Мисля, че е тревентино, да, точно след тези дупчици мога ги покажеш на хората, се виждат. И ние просто избрахме после да я направим по-тъмна. Идеята беше първоначално да вправяме 3 цвета. Да. Но Теди дойде и каза, не, никакви такива. Как добре? Ти имаше една концепция с едно розово, което розово обаче на практика, като се сложи на тази стена, не изглеждаше добре. Докато имаше една остатъчна боя, защото основният цвят тук е базово бетонно сило, но имаше една остатъчна боя, която е по-тъмно сило, но с зеленикав оттенък. Супер яко. Което успяхме да пренесем като много готин акцент и в кухнята. Мен много ми харесва това. И сега има някакси една стена, която е малко по-тъмна и прави спалнята да те накара да заспиш. Ще сложим светли текстурни картини на нея. Яко. Цялата баня ще бъде черна, ще имаме черно огледало.